тишината произлезли сте. В космическия покой, в вселенската празнота и необятност. Излъчил е Отецът ваш този импулс, изумителен и могъщ, който разпръснал е любовта му на милиарди частици, разпилени сега във всички посоки на всемира. Сега по пътя сте на завръщане към всичко това. Време е да се върнете пак в тази свещена тишина, че от толкова много шум в и покрай вас заглушили сте дори гласът на собствената си душа. Послушайте сега красотата на тишината и ще почувствате цялата вселена, която е във вас, трептяща, движеща се, пулсираща, еволюираща. Ще се изпълните с богатствата на енергиите безмерни, фини и носещи мир, хармония, любов. И това е за вас този зов, нещата по обратен начин да се развъртят, разпиляното да се събере и да се въплати в това едно цяло, от което тръгнало е всичко. И сега всяка частичка своя индивидуален път преминала, трябва на колективното спасение да се отдаде и да работи за възкачване на цялото на ново ниво, далеч от хилядолетната ви тъма, за връщане в светлината, любовта, висшата справедливост и мъдростта. И този път за вечност, там, където ние, ваши приятели и звездни роднини, очакваме ви заедно в Отца, светли същества, съпътстващи ви по пътя към вечността.